Здравейте, дами и господа! Днес ще снимаме на FIFA. Виждате, вече съм играл. Започнах да снимам, но нямах памет да снимам и затова ще снимам едно ново. И добре, че нямах памет, че първият клип направо щехте да чуете неща, къде не сте ги чували. Виждате заредени. И защо не изключи? Виждате, отворихме Godpad. Ми се падна контракт. Това е хубаво. Мисля. Опитахме се да направим трансфер. Но тогава 2000 ще пробваме пак. Защо бързо екран не ми се върви? Мале, какво ще правим, не знам. Опитам се да го преценя. Опитвам се да не въртя много, защото хем е гадно за вас, хем е гадно за мен. Но на нас не трябва Погба. Не запомням резултата за Погба. Ето го и Погба. Сега. Но, ето го да видим форма.
О, нахъсах се. Разпаднем отбор. Много супер. И какво изисква? Аз дори не я знам тая лига. Мало се. Лига БПЛ. Мало се, ето и. Виждате някакви играчи. CDM цифър. Убийство, бе. Аре, бе! Абе, и аз си гледа работата. Виждате контентно съм ги. Но защо не се смени чаленджа? Добре, няма да пълня. Сега да видим дали пак ще ми пълня от 66-та тая или от първата. Да, от 66-та тая. От 60-та да. Няма значение. Корнер, докато си оправя екрана. Опа, ПСС-та. Какво правя? И аз не знам. Виждате, напредваме. Виждате как си изхвърли. Вела. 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 Вела настъпва топката, подава. Шут! И това е гол. 1-2. Виждате преса отново. Чисто и просто ги хванах. И това е пропуск. Виждате Хернандес. Чичарито. Чичарито напредва. Шут! И май отново игра на бегинер. Но не ми се занимава просто само да го сменям всеки път. Удар с глава и отново корнер. Удар! И топката е... Удар! Какъв? Видяхте ли? Какъв гол само? Дами и господа, какъв гол на Чичарито? Когато видите такъв гол, ми се обадете, баби. Ето и нищо, че играме на бегинер, но само каква изява. Аре, бе. 87 минута. Каква изява само на Чичарито. Преса. Удар и пропуск. Да се опитаме да вкараме още един гол.
Виждате какви пасове си раздават мексиканците. Чичарито. Отнете топка и това е край. Отново 1-3. Ще го изиграем пак. Но самите вие видяхте какъв гол. Виждате Чичарито, не знам си некой си, към Вела. Вела. Ох, но верно е на бегинер, бе. Добре, топката излезе. Не ще го пусна на бегинер. Тъй като вкарам един гол, ще го пусна на World Class. Впрочем, ако знаете колко е завършил този матч, ми пишете в коментарите, за да се опитам на World Class да завършим по същия начин. И това е гол. А не града. Града. Сега виждате, напредваме. Пас към Вела. Вела към Чичарито. Чичарито влиза навътре с топката. Чичарито. Срежи го това, бе. Не трябва да живее. Аре, бе, стереотип. Браво, е Вела. Виждате Чичарито. Абе, ела ми тука, бе, дришло. Но ми взимаш така топката. Цигане. Бело цигане. Добре, тук не трябва да има фаул. Робен холандец ли е? Виждате как ме стигна. Добре, вие вече прекалявате. Хайде да изритаме топката и да се свършва. Стартирай чалендж. Но защо го хвърля винаги? Виждате пас към некой си, към Чичарито. И му отнема топката. Съжалявам за този шум. Мисля да приключвам с този клип. Абе, надолу я подай, бе. Гледай, какво беше това, бе? Добре, че го направих без да искам. Но просто съм много слаб играч. Абе, дришло. Също не си взе фол и не падна, бе. Сега ще паднеш. Пикняр смотан. Мисля да приключвам.